И така, здравейте хора, аз съм Сашко и днес ще строим къща от кварц. Даже и не снимаш. Снимам. Да, бе. Ще ти споделя екрана. Виждаш ли? Запис. Имам в YouTube канал. И кога например? 6. Bullshit. Аз от седмица имам YouTube канал. И ще го спомня на пауза, докато построим къщата, или не знам. Не знам как да го правя, че да минавам за вас по-бързо. Не по-бавно да минавам. Не знам, но да почвам. И не сме направили цялата къща, но ще правим на къщата на вода. Намерихме нов терен и да, ще се върнем след малко. И да, ние почти сме го запълнили. В един от моите клипове, които май няма да кача, казах, няма да игра на Майнкрафт вече никога. Да, това съм казал в мои клипове, но не е така. Не следвам. Там. И знам, че клипът е много кратък. Мисля, че ще правим геймплей, но не. Ще строим къща. И моля ви, искам повече абоната, искам да имам повече. И това. Абонирайте се, няма да спирам във всяка клипа. И можеш би да го спра, не знам. Аз не ги качвам клиповете, защото не знам. Няма да взимам да ги качвам. Само ги снимам. Но сега ще ги качвам. Тук съм. И пак ще... Аз сега ще спрях на пауза клипа. За вас не съм спирал на пауза. Но ще се видим след малко. И се върнахме, попълнихме всичко. Освен всичко. И сега ще правим къщата. Се видим след малко. Тоест ще се видим в следващия епизод и бай-бай.